кой се залавя в горната част на региона, кой се залавя в долната част на региона. Това е един критерий. Но посока на раздалечаване на граници на патогенетично значимия регион трябва да съвпада с раздалечаване на местата на залавянето. Това е единия критерий за това, че този мускул е важен. Защо? Защото на тази картинка се връщаме. Тук имаме раздалечаване на местата на залавяне на гръдния, имаме на местата на залавяне на абдоминалната мускулатура. На кой от тези два мускула ще бъде патогенетично важен и ще бъде хипотоничен? Този или този? Както казахме, проекция на общия център на тежестта в дадения случай се измести вляво. Региона отворения вляво, съответно и местата на залавяне, в които са се раздалечили, са на абдоминалната мускулатура. Все едно тази пък е отворена. Да. Няма изтласкаща фаза на... Глутеусите работят ли? На тесния крак няма изтласкваща. Според мен въобще няма изтласкваща фаза. Няма, нали? На левия крак. Да. И кратко. На един крак има обаче. Сега ще видим. Отново има това стъпване. Мисля, че на ляв крак няма, на десен има. Отива ли му напред рефлексия? Не, отива настрани. Тесния крак стъпва на вътрешния слой. Настрани. Да забележите за разлика. Елате тук, говори двамата. И сега ще тръгнат двамата и донете внимание на положението. Почвам да вървя еднакво. Не, просто разликата да разберете къде сега вървете двамата напред. Вижте стъпалата на едини и на другия. Ой, те са един за друг. Представете. Чудо. Виждате ли разлика при Николай в десния крак? Гледайте. Той замята много. Направо го замята. Да, много повече. Виждате ли? Тоест и единия и другия върви с леко отворени стъпала. Но едно, когато са отворени и човека върви така и се изнася кръка с адукторите, това е единия вариант. Другия, като просто отворен и тук може да бъде това положение, фактически слабост на задния, на тибиалис постерио, а при Николай то се замята даже. Нали? Тоест, освен всичко друго, той не може да го задържи така, а това нещо. Тоест, тук някакво скъсяване и няма прибиране на стъпал, той отива така. Така. Тоест, тук трябва да се гледат неgoизми тибиалисите. Смело. Айде се. И тези още има. Той също е с отворени, обаче така в коленете. Десния крак е ротиран. Него просто варусно положение или варусно на краката анатомично. Не, защото На десния крак е флотация. Само стъпал. Да, него като забележка. И лявото рамо е по-низко. Това за голямо е това движение. Айде, приятели за фешанти. При него и глутеусите. Защото той се снищи. Ти още ги нямаш. И лявата ръка му е по-ротирана. В смисъл много Така, видяхте ли? При Симеон какво ще гледате? Той е най-добре от всички. Какво ще му гледаш? Кое стъпало беше? ясно. Ясно. Смолчето кой И скара? дясната му ръка също беше по